Окей. После там за кефа. Това ниво май го знам. Сетих се какво е това ниво. Имаше един ноут топ wave, нали? Да. Да, това ниво. И Сетих това misaligned дуала. Това ниво е ужасно. Let's go. Ей! 76! Какво? Брат, окей. Ало. Брат, окей. Ало. 70? Хитлер. Какво правим?